Наистина е така, зрители трябва да са доволни. Разбира се, имаше много динамика в играта, положение пред двете врати. Мисля, че щеше да бъде справедлив равния резултат, но 2 минути преди края на матча ние допуснахме гол, за което така страшно съжалявам. Не заслужавахме да загубим. Имахме положение, създадохме доста такива. Така се получи в футбол днес. Въпреки загубата, оставате на върха в класирането. Чувствате ли се вече шампиони? Не. В никакъв случай подхождаме, казвам, сериозно към всеки един двубой. Ще се опитам да извлечем максимум от точки от следващия двубой. Вие лично как се чувствате отново на стадион Българска армия? Добре, нормално. Добра атмосфера, добър терен. Благодаря ви, успех ви желая. Чухте мнението на наставника на Литекс, господин Ангел Червенков. А сега ще дадем думата и на наставника на ЦСК Адалберт Зафиров. Господин Зафиров, честита победа, спечелихте дербито и фактни последни минути за вашия щаб. Вашето мнение днес за двубоя, поне според мен, се получи наистина едно хубаво дерби. Благодаря ви. Значи наистина се получи един много хубав двубой на хубав терен. Двата отбора играха офанзивен футбол. Да, първоначално бехме по-затворени, изчаквахме да видим как ще протече матча, но след това и ние се открихме, както и те се откриха и успяхме ние да стигнем до гол. Гол в последните минути на двубоя, който донесе победата капитана Тодор Янчев. Искам да го отлича в тази минута, защото наистина той може би беше най-добрият във вашия състав. Значи в моя състав беха всичките на терена, които и резервите, които влезаха, всичките беха на ниво. Не мога да отлича някой повече или по-малко. Всичките се раздадаха, дадаха максимум от себе си. Знаеха за какво играеме този матч. Знаеха, че ни е много важен този матч след негативните резултати от предишните кръгове. И за нас това е голяма чест да победиме бъдещия шампион. Защо ЦСКА не изглежда по начина, по който игра днес в останалите мачове или поне в 80%? Това иска да виждат публиката. Виждате по какъв начин изпращат днес футболистите. Те са доста неща натрупани още от смяната на Любо Пенев, след това заминаването на Андоне, тръгването на част от футболистите. Тия неща си оказват влияние. Искат, не искат, върху футболистите си оказва влияние. Даже и това, което непрекъснато се пише, че ме сменят и така нататък, и това си оказва до някъде влияние върху футболистите. Те все пак четат пресата и виждат какво става. Минути, може би половин час преди матча, пак имаше едни изявления, че няма да присъствам на стадиона и така нататък, което малко или много влияят на футболистите върху тяхното представяне. Потвърди ли се днес мнението, че у дома и стените помагат? Разбира се, на армията винаги побеждаваме, винаги публиката е с нас, те са ни 12-тия състезател. Щом са с нас, винаги побеждаваме и винаги се представяме добре и на ниво. Ще даде ли тази победа импулс в играта на ЦСКА, за да запазите поне мястото си в местата, даващи право на участие в Лига Европа? Трябва. След добра игра, след такава хубава игра срещу бъдещия шампион, все пак Литекс е един много стойностен отбор, компактен, комплектован, добре игра през цялото първенство. Така че това за нас е една победа, която мисля, че ще ни изстреля по-напред в класирането. Преди няколко кръга казахте, всички отбори играят за нас, само ЦСКА не играе за себе си. Днес отново равенство на столичното дерби. Имате възможност да атакувате и второто място, там където в момента е Локо София. Да, и Левски направиха равен, и Локо София и Славия направиха равен, така че за този път и ние играхме за себе си и успяхме да вземем 3 точки. Благодаря, успех ви пожелавам.